43. 43. В зоопарка. В зоопарка. Там е зоопаркът. Там е зоопарка. Там са жирафите. Там са жирафите. Къде са мечките? Къде са мечките? Къде са слоновете? Къде са слоновете? Къде са змиите? Къде са змиите? Къде са лъвовете? Къде са лъвовете? Аз имам фотоапарат. Аз имам фотоапарат. Аз имам и камера. Имам и камера. Къде има батерия? Къде има батерия? Къде са пингвините? Къде са пингвините? Къде са кенгурутата? Къде са кенгурутата? Къде са носорозите? Къде са носорозите? Къде има тоалетна? Къде има туалетна? Там има кафене. Там има кафене. Там има ресторант. Там има ресторант. Къде са камилите? Къде са камилите? Къде са горилите и зебрите? Къде са горилите и зебрите? Къде са тигрите и крокодилите? Къде са тигрите и крокодилите?